Не просто колаген, а истинско оръжие за подмладяване. За красива кожа, коса и ногти, за здрави стави, за по-добър метаболизъм и отлична физическа форма. И още безброй ползи. Колагенът на доTERRA е добавка номер 1 за 2023 година. Истинска електроцентрала на младостта. Съдържа 12 натурални съставки, 9 вида колаген и молекулата на младостта NMN в едно. Той може да забави биологичното стареене и да удължи продължителността на здравето. И най-важното – подходящ е за прием по време на бременност. MetaPower ще ви помогне да оптимизирате метаболизма си и да имате повече сила през целия ден. Един мощен ключ за вашето лично здраве. Ако искате и вие да имате най-добрият колаген в света, свържете се с мен. И не забравяйте, красотата отвън започва отвътре. Да пием за красотата!